Добре. Това е тук, това е тук. Тоест тук, това е тук, това е тук. И тези тук. И добре, нека сега това да фариме и да отваряме тук какво има. Почтата ни ги даде. Фрокла. Най-купото ни дадоха. Ужас. Фърлях. Добре. Какво правиш, кученце моя? И сега мама, аз и тата ще ходим на разходка. Вие снете тук, защото ще взимаме малко бебето да сте свобода. Айде, окей? Чао, мами. Добре, како сега искам тишина. Како? Защо само аз да направя тишиничка? Така. Добре, айде. Айде да излизаме това, бе. Да ходим някъде на ресторант. Кой ще пази ли сестра ми? Тя ще се стане сама, тя може. Добре, айде. Како? Излизам. Няма да излизаш никъде. Ще излизам, ти няма да ми казваш. Няма да излизаш. Ти ли ще ми кажеш? Всичко ще кажа на мама, че те намерихме улицата. Не е вярно, маймуно. Излизам. Аз ще кажа всичко на мамичка. Нека да и направим да има двойка. По математика, нека да и направим и по български. Български. Добре. Yes, хора, готово. Готово сме и сега нека да оставим тук Яничета, където ще беше. Ой, как ми се спи. Куче, ето да си Уф! Добре, айде. Легни си. Ай, чакай за първите си. Пижамичката и айде. Взимам с приятелката. Приятелко, много хубаво ни беше. Трай, че сестра ти спи. Нищо. Трай, бе. Како? Защо не се буди? Мирно да не пак да не те пия. Защо я би? Мамо, защо или?
чакаше. Сега ще умреш. Що я би, бе? Бам! Що я би? Защо? Защо? Намерихме улицата. Намерихте улицата при една жена, която те много ще биеше. Чистише там. Искаш ли сега и тук да чистиш? Искаш ли това? Не. Добре, няма да се повтори. Сега ще видим дали ще се повтори. А ти остави с нея. Или теб ще направя чистачка. Добре. Отивай в стаята. За сега забравих. Дай да видя домашните ти. Ето. Сега ще видя. Какви са тези дръсканици? Какви са тези дръсканици? Ама, не. Cigars got tugging. Мамо, не е честно. Дайте сега да видим по математика. И сега ще видим по математика. Чакай. Не, това по математика. Ама, мамо. Сега ще видим. Още по-дръсканици. Сега умираш. Ако не са подбрати, да